Защото тук се стига до парадокса, че понякога децата знаят повече от родителите си. Голяма част от родителите са неграмотни. И тези ниски нива на грамотност говорят за липса на образование или пък за начално образование, или пък така в добрите случаи за завършен 8-ми клас, но с много слабо владеене на български език. Не говоря за писменост, говоря за елементарна комуникация. Те създават доста сериозно затруднение в процеса на разбиране на различните възможности. Това естествено се предава и на техните деца. В смисъл, сега тези деца, които тръгнаха в първи клас и този выпуск и предния, половината децата се ограмотяват за това, че идват на училище, но те сами казват, майка ми, баща ми са неграмотни, не могат да четат, не могат да пишат. Предизвикателства са много. Едно от предизвикателствата е, че обучаваме деца билингви, деца, за които български език не е майчин. Както казах, по-голямата част от тях са ромчета, говорят на ромски. Има част от децата говорят и на майчин език турски. Друг проблем е наистина смесения състав в посока социален статус на децата и семействата, от които произхождат децата. Да, в училище има деца, които са от семейства с добри финансови възможности, но пък има и такива, които са с големи проблеми относно осигуряване на нормални дрежки, да не говорим за обувки, които са много проблемни, особено през зимните месеци. Високо изхранване на детето. Аз не крия, че една част от децата идват в училище, за да се нахранят, например. Или за да бъдат на топло при зимата. Друга част е нередовното посещение на децата. Не казвам, че е масово, но все се случва някой дете да пропусне урок. Както казах, няма кой да му помогне в къщи, за да научи този урок. Нашата цел е деца да не отпадат от училище, защото отпаднат ли от училище, те излизат на улицата. По-добре да бъдат в училище, да бъдат прибрани. Виждала съм учителките влизат по гаражите и търсят децата си, защото те не посещават училище, понеже майката няма пари да ги пуска, защото без пари не може една майка да си пусне детето гладно, да отиде да посещава учебните занаятия. Майката ползва децата си да отива да чукат орехи, да си скарат прехраната. И на утрешния ден, ако има пари, ще го праща. Ако няма пари, пак ще чука орехи с родителите си. А другите? И какво става след това? А това от 12, 13, 15, това е една комбинация между социална и емоционална незрялост на момичето. И тук вече засягаме и един много сериозен момент също. Ранните съжителства и ранните бракови, които са много разпространени в квартал Надежда, но и в други градове. Тя беше непълнолетна, тя беше 15 годишна и аз тогава отидах в полицията и казах на господата полицаи, че я откраднаха. И цял ден търсиха дъщеричката ми и когато я намериха, те ми я донесаха и дори държавно дело искаха да направят, защото тя е непълнолетна ученичка, но аз не исках да има дело такива неща. Не съм лош човек. И спрях училището. До 8 клас учи го спряхме, защото се страхувахме пак да ня крадат. И мина една година.
И оженихме. Тя сега малко или много има си една малка професия, с която се прехранва семейството. Тя има сега 2 дечица, но тя много съжалява за училището си, защото тя където да отиде няма работа и дори на фризьорски салон да отиде, те искат от нея средно образование, но тя има това желание да учи. Знаете, че образованието не започва от 7 или 8 годишни, то започва от най-ранна детска възраст, още като се родиш. Да, но до тези 5 или 6, до навършването на тези 5 или 6 години, децата са живяли в една среда, която по никакъв начин не стимулира тяхното развитие, да не говорим за така системно създаване на системна възможност за овладяване на български език. Поради тази причина тези деца, колкото и да имат възможности, са принудени да изпаднат в една ситуация, в която не са равнопоставени на децата в училището или в детската градина, където са записани. Образованието и обучението на децата е един тристранен процес, което означава, че там участва учител, ученик и родител. Връзката при нас е къса при родителя, защото приоритет на родителите не е образованието на децата, а по-скоро изхранването на децата и битовизмите. Много малка подкрепа намираме в част от родителите на най-социално занемарените семейства по отношение на посещението на децата в училище, по отношение на самоподготовката в къщи, помощта на родителите спрямо децата. И тогава учителите се озовават сами да се борят с проблема образование на техните деца. Равният старт е изключително важен, според мен, тъй като всяко дете изначално има правото на развитие, изначално има правото на подкрепа, изначално има правото да расте и да се развива в среда, която стимулира неговото развитие.